Добре дошли отново в 10-10 подкаст. Втори епизод от втория сезон, първият епизод вчера го пуснахме. Пръсна, много се радвам. Те, че хората са... Жадни са за този подкаст. За кефе много, за което много яко стана. Днеска имаме пак много готини гостинки. Станеше дой по някакво време, да имаме трябва сигурен. И днеска имаме и Даниел, да каже и друго такова мъжко мнение. Та, нека започваме. Ще започнем, обикновено започвам, нали, да питам там 2-3 основни въпроса. Генерално, жените поставят правила за грешния мъж и премахват правила за правилния мъж. Ами да, смятам, че между другото, така. може и пример, ако имаш конкретен пример, някакъв интересен, също така ще е много добре. Само искам да... Жената прави, смисъл, поставя правила за мъж, който, нали, не е правилният в нейните очи, и премахва правила за мъж, който е. Ами... Ако си имал, нали, отношения с някой мъж преди, дали си го забелязал това нещо или от наблюдение? Ами аз... Може би другите неща не му вървят. Това е bad boy. Няма своиш правила. Ами... Добре, да, кое за тебе е по-важно? Инстаграм и пеенето ти или някой ден да имаш семейство, примерно с този човек? Никой никога не е могъл да си прави Инстаграма и пеенето и да има семейство, разбира се. Никога в историята не се е случвало. Така, защо човек трябва да избира между кариерата и любовта, ако любовта е правилна? Защото трябва да нагласи разговора, така че да му е удобен. И след малко ще го направим. Дай му секунда. Ако съгласен съм, ако човека насреща няма такива изисквания и може да е с тебе до края на живота, ти му правиш каквото си искаш. Еми да. Окей. Това беше. Чао. Просто тук говорим кой какво иска и контекста на разговора не е и на тая тема за този подкаст не е, че има такива хора, а че генерално как стоят нещата и защо се чудим, че са така. Защото генерално, нали, жените, ви искате мъжа ви до вас да е примерно малко по-висок от вас. Генерално. Има ли жени с по-ниски? Има. Ама това са изключения. Генерално. Тоест искаш да кажеш, че ако... Не, просто това, което искам ти кажа със сигурност, което е факт, което е така и което го проповядваме тук. Генерално, мъж, който не прави никакви пари, ще е по-инвестиран в твоята кариера. Мъж, който прави много пари, няма му пука за твоята кариера. На него не му пука, аз ако правя 100к на месец, твоите 10 бона не му бърка. Ало, скъпи! Днес успешно успяхме да трансплантираме сърце на 14 годишно момче. Абе, боли ма ама. Моля? Какво каза? Ма какво ме интересуват твоите 10 бона, бе? Аз вадя 100 000. Скъпи, какви 10 бона? Ние спасихме едно момче. Абе, мен не ме бърка твоята кариера, бе. Не разбрали. Ай млъкни малко, идва и да си available за мене, че вече не ти издържам с твоите честика. Обаче дали си available за мене и да правим някакви неща, когато аз съм free, примерно, да ходим да обикаляме или да имаме лайфстайл, който искаме, ти трябва да си available за мене. Генерално. Да кажем, разбрах логиката на въпросите, но по принцип смятам, че може човек да намери баланс между двете неща. Но да кажа... Аз съм малко авантюрист в любовта. Аз не обичам лесни проекти. Никога не съм имал мъж, който да бъда с него и да е просто един лесен мъж, който всичко му е наред и е супер успял и е супер готин и характер му е страхотен и имаме уникални отношения. Няма такъв филм в моят живот. Така че първо правила, тази дума, извинявай, ама аз му викам граници. Защото когато един мъж, дете, човек, жена няма граници, той прави каквото си иска. И аз така, влюбвайки се, почвам да слагам едни леки граници, но първо давам, нали, много от среща. И аз не мога от първия ден, в който се срещнем, и аз много го харесвам да му кажа, знаеш какво, няма да излизаш с приятели, примерно в Мадрид за 5 дни. За да стигнем нивото, да коментираме въобще такива неща, първо съм дала много и съм получила много. Ако някоя жена почва да си налага много граници, братле, е грешния си. Се обягай, защото тя просто чака на по-добър да дойде. Защото ти явно, ако си почехал, то е ясно, че не та... Това подчехал, айде да го коментираме. Защо? Добре, въпросът ми е следния. Тази фраза явно е някаква популярна фраза. Да. Защо е популярна фраза? Защото от наложените на обществото патриархални норми, ако мъжете не са в пълен контрол над жените си,
дори за нещо маловажно като ходене на дискотека, те са унижавани за това? Може би? Нали? Това е отговор. Така. И защо е така? Това е много интересна тема. Ами, защото след еманципацията на жените, те вече имат повече възможности да са самостоятелни и контрола на мъжете върху тях отслабва? Или същата причина, поради която вече не те пребиват на улицата за оправени веждички и обръснати глезенчета? Привилегиите на модерния свят, а? Понякога и двамата между си стъпват, не само. Има двойки, в които и жената е почехал, и мъжът е почехал и не знам, това е ужасно звучи. Какво обаче представлява жената да е почехал? В смисъл? Генерално. Къде отиваш? С кой си? Няма да ходиш там, прибери се в 6, къде си, прати ми снимка, та приятелка не ти влияе добре. Ако той не е окей да ходиш примерно на дискотека с приятелките си, почехал ли си? В зрелите ми години това няма как да стане, общо взето. Значи ако мъж примерно не иска приятелката му да ходи по дискотеки, това не е окей. Зависи колко често. Много интересно задаваш Зависи въпрос. колко често, да, обстоятелствата са много Не важни. са ме питали, ако 2 пъти в годината няма проблем. Абсолютно нормално според мен. В смисъл няма как... Но нормално е да ходят в среда, ти като си в сериозна връзка с мъж, който те обича и реално генерално. Затова има хора и хора и затова се избираме в крайна сметка. Абсолютно. Един мъж е териториален. Той като уважава и обича нещо, той е териториален за това нещо. Ако не е, абсолютно, колкото и да те лъжат, със сигурност му пука. Защо да ме лъжат? Да, защото много мъже лъжат във връзките си само и само да не стане скандал. Много мъже се почехал, защото ги е страх от скандал. Абсолютно съм съгласен с не това. от скандал, по-скоро от да не бъдат отритнати и страх не от самия скандал. Дали, че изпуснат там сигурен секс, защото тя ще се разли, защото ходи до дискотеки. Чакай така, сега няма да се разберем. Моя работа е да ви карам да казвате унизителни неща. Не сам да го правиш, Тими. Накрая ще ме оставите без работа. Чухте ли, дами? Когато мъж ви уважава и ви пази, е защото ще изгуби достъп до сигурен секс. Да. Това трябва на тениска да си го сложиш, честно. Тук говорим за много... Не, говорим като цяло за граници. Базови отношения. Не базово, защото в много връзки е наистина така, че мъжът едва ли не може да каже нищо на приятелката си, която иска да ходи по дискотеки наляво надясно, което се случва масово. Наистина ли това се се случва? случва масово. Половината жени в дискотеки са обвързани. Генерално. Ти откъде знаеш? И аз знам, че тя няма да лапне нищо. Обаче, самия факт, че тя е там в една среда с пияни възбудени мъже навсякъде, самия факт, че те идват при нея, тя дори да ги отблъсква, те пак са 50 снимки на мъже в нейното ухо, което е на моето момиче ухото. И тя като се пребере е с тези мъже снимките в нейното ухо. Да, защото много мъже лъжат във връзките си само и само да не стане скандал. Сякаш доста си го мисля от това. Защото знам какво се случва в тези Добре, къде са момчетата по това време? Смисъл, Ами питай ги. само жените ли излизат реално? Ами питай ги. Нямам С приятелки, идея, ние сме странно с приятелки. Защо не съберете у вас? Няма мъже. Аз винаги го каня, моя той не идва. Той не идва даже. Той да не е на 60. И нещо друго за чехлите. Значи сега тук трябва да сложим някакви граници на това чехъл. Чехъл не е да уважаваш жена си и мнението й. Нали така? А това е тенденция, която в смисъл, това е нещо, което нямаше да се говори при 30-40 години. Представи си дядо ми да го нарече някой чехъл, примерно. Ама жените сме били чехъл много дълго време, нали знаеш? Да. Ай само вие малко. С една дума за мен мъжеството е стоицизъм. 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 Да. Ако аз избухна и започна да говоря, примерно да речем, ако станат емоционален, това означава, че съм по-скоро женствен, нали? Според мен мъжеството е стоицизъм. Точно така. Мою руку возьми, чтобы вместе купать, и в объятиях твоих хочу я дышать, не могу без тебя Добре, ако отидеш разгона в Афганистан, Ако отида какво? разголена в Афганистан. Разголена. Сега зацепих това с дискотеката, те какво ми обясняват и той какво ми Тяхните мисли, Аз просто просто в моята нашите глава ги е много няма. различно. Да. Това, че вашите мисли ги няма, означава, че не се... Добре, според вас, това мъжка енергия ли вие да се дразните, че вашите приятели ходят на дискотека? Аз ти казах, мъжете са териториални.
Аз казах, не приемам жената на сериозно. А ти имаш ли приятелка? Защо? Какво значение? Просто ми е интересно дали си във връзка или не си. Може да имам 3 приятелки, може да една приятелка. Значи нямаш. Щом го кажа. И аз може да имам. Това е ad hominem. Много ли е сложно? Сега ще кажа. Мъжката енергия. Тук 5 жени казват не, защо? Няма проблем. Няма проблем. Тоест, според теб не е мъжко да кажеш дали имаш или не, така ли? Аз съм мъж, който е протектив и личен си живот поддържа личен, тъй като аз имам немалко хора, които имат много негативно отношение. Не, принцип имаме доста хейтери. Но първо, само набързо да кажа, защо първия сезон Неделчо беше перфектният ми ко-хост. Почти всички жени са възпроизвели. Стига сме гледали, ние трябва да сме равни. Ако трябва да сме равни, веднага на секундата искам всички мъже да имат продължение на поколенията. Чувате ли, жени? Трябва да сме равни. Веднага свършете тази работа. Защото нямаше гадже ли?